Аз съм Илияна Заръска-Костевски, дипломиран инженер за мебел интериер. Той работа моментално в фирма за мебел. Има в предхода някои изкуства с 3D моделиране, мегито не и с 3D Max. Ова е преубаво предаване, значи супер изкуство и предавачите са наистина разбирливи и имат търпение за да обяснат целият този материал на съвършен начин. Сега се отлучих да работам интериер от кухня, конкретно от дневната соба, значи това беше завършен проект. От моделиране, гарнитура, комода, камен, амбиент. Не дека не значи, мегуто по-битно е знанието, що ке остекнеш на курсът, отколко сертификатът, иако и то е нали, допълнително, затоа що е международно признаен сертификат. То ми е професията, във всеки случай, ке наставам нали, пак да работам с 3D моделиране, си я сагам професията, само защото с курсът още е по-големи можности за моделиране имам.